Предложението за намаляване на таксата е на общинските съветници от БСП в Русе и е мотивирано от младите майки, които имат нужда от подкрепа. Макар и малко, но това облекчение всъщност ще им помогне за бюджета, защото в крайна сметка те ще посрещат първокласник след месеци нещо, така че това ще им помогне наистина да могат с тези пари, които ще спестят от детската градина, да закупят неща за децата, които ще им трябват за първи клас. Някои родители обаче вече са заплатили въпросните такси. Ако са заплатили случайно таксите, при представяне на необходимите документи ще им бъде възстановена таксата, както е по принцип, нали, срока до 30 октомври. В този срок ще им бъде възстановена сумата, която са заплатили вече. Намалението е само за това лято, за периода от 1 юни до 14 септември, като облекчение заради последиците от коронавируса. Все още не е влязло в сила. След като премине срока за обжалване и влезе в сила, ние ще обявим правилата, по които това ще се случи. 905 са подадените заявления за прием в първи клас. Приетите на трето класиране деца се записват до 26 юни, след което ще бъдат обявени и свободни места по учебни заведения.